и от нас. Много благодарим за поканата на БТА отново да представим нашите мерки и това, което ние ежедневно работим. Нашата дирекция е част от структурата на Министерството на иновациите и растежа и ние сме управляващ орган на 4 програми. Ще започна с Плана за възстановяване, тъй като ние така нескромно заявяваме, че сме отличници в тази област, защото четирите мерки, които са ни възложени да управляваме, вече са обявени. Към момента върви последния прием за кръгова икономика. Съвсем скоро ще започне изпълнението на проекта за възобновяеми енергийни източници и съоръжения за съхранение. Довършваме старата програма, оперативна програма ОПИК, която е доста добре известна на всички представители на бизнеса в България. Започваме усилено да работим, сега след като завършиме Плана за възстановяване, усилено работим и по стартирането на наследника на ОПИК, програмата за иновации и конкурентоспособност в предприятията, или както ние наричаме за кратко КИП. Да, предстои по КИП да обявим внедряване на иновации в съвсем обозримото бъдеще до няколко дни, седмица. Следващата мярка, по която работим, ще е за разработване на иновации в предприятията. До края на годината ще обявим и мярката, която е за занаечи и семейни фирми. И четвъртата програма, по която работи нашата дирекция, е програмата за научни изследвания, иновации, дигитализация, интелигентна трансформация, накратко КНИДИТ. Това е което заместник ректор на Русенския университет разказа накратко. КНИДИТ е обявена в края на 2022 година от Европейската комисия. От началото на 2023 започнахме изпълнението на програмата. Тя е разделена на два приоритета – устойчиво развитие на българска научно-изследователска и иновационна екосистема и цифрова трансформация за публичния сектор. Има и техническа помощ, естествено. Бюджета на програмата е близо 2 милиона лева, 2 милиарда лева, простете. И има 4 основни приоритетни направления. Първото направление са центровете за върхови постижения и центровете за компетентност, които ще продължат своето финансиране и в сегашния програмен период. Вие го знаете това нещо. И това нещо ще бъде нашето желание да бъде обявено до края на годината. Така че стискайте ни палци. Следващия компонент е стимулиране на международното научно сътрудничество и трансфер на технологии. Финансиране на развитие на вече изградени иновативни клъстери и това, което ние ще обявиме преди центровете за върхови постижения, центрове за компетентност, е допълващо финансиране на проекти, изпълнявани от европейските цифрови иновационни хъбове. Това са организации, които имат одобрени проекти по европейски програми Хоризонт Европа или Цифрова Европа. И нашата държава има ангажимента да предостави допълващо финансиране на тия проекти. И това е накратко за нашите програми.